Габи и съм живяла една седмица в Кувьоз. Здравейте, аз съм Ивайло и моето братче е живяло 5 месеца в Кувьоз. Аз съм Алекса и съм живяла в Кувьоз 5 дена. И за това ние събираме капачки. Днес ще ви покажем как се рециклират капачки. Като пристигнат в рециклиращата компания, капачките се разтоварват. Веднага след това започва сортирането им. Работниците много внимателно отделят капачките от бутилките, които са направени от различен материал. Те ще бъдат рециклирани отделно. Капачките се преглеждат една по една. Много е важно да се извадят всички попаднали боклуци и негодни за рециклиране неща. Те са опасни и могат да повредят линията за рециклиране. Моля ви, не слагайте нищо опасно при капачките, защото хората, които ги сортират, могат да се наранят. Не слагайте нищо, по което има метал, стъкло или дърво. Първо, капачките се режат на малки парченца. След това те се изпират с вода и специален препарат. Всички боклуци и мръсоти падат на дъното на ваната, а капачките, понеже са по-лекички, плуват отгоре. След като се изперат, капачките се изсушават. И после стават на спагети. Пластмасови спагети. Тук пък от спагети стават на топчета. Малки гранули, които се охлаждат и след това се изсипват в биг бегове. Ами това е! Нашите капачки са рециклирани. И сега какво правим с тези рециклирани капачки? Ами най-различни неща могат да се произвеждат от рециклирана пластмаса. Този завод правят от нашите капачки касетки. Толкова е хубаво, че нашите капачки се превърнаха в нещо друго и им се даде шанс за нов живот. Също както и кувьозите дават шанс за живот на малките бебенца.